И така моламе малко от гостите да се дръпнат настрани. Щото конете се развихриха, те ударят некъй. Моламе всички гости малко да се изтеглят настрани, конете да ударят некъй. А сега продължаваме. От моя брат, Георги Спанаков. От Георги Спанаков за всички карусари и за най-красивия кон на копето. И на Варей. И за Варей, за Варей, за Варей, за Варей, за Варей. Помоляваме всички да се отръпнат. Шукарки чети, чалове, бу шукарки чеки. Най-вече от Георги Спанаков за Котанчо специално. Ай, момчета. Поздравляю, кто подковарил! Желаю кумовите коллеги!
звучит специально от ранчо за всех карцари. Бегай, Огивчани. А не чел, перейди, Огивчани, мец. Почета, пожили, бегай, Огивчани. 200 тона, бабуц. Очо радо 200 тона вазден. Не помочи. Али, Почета. Керела, Боби, али момчета. И така поздрав звучи специално от Ема Луѓа Макс за всички карусели и за всички гости. Кемале за всички приятели след първо един хвонки очеки, след това 20 подлени, брат. Зора, окей, чеки. И за всички приятели, от Ема Луѓа. Четвърти вход, четвърти вход. И така поздрав звучи специално от Коцето за най-старите жамбази. Най-вече поздравявам своя мъжда Хопето. Също така за бате Барай, за бате Рамчо, също така за Митко Мореца, най-вече за бате Финката. Ще кажа за науки, чеки. Лейда Галес, вместо Лейда Галес, вие ги растете нашата бита. Айде, дете. Дете, дете. Пакичка. Шага, дърна тебе, се новата. Лейда Галес, пойди не. Лейда Галес,
Бързай, кючек! Така, че ма жоп! Ето, бързо, кючек, и бързо, айде! Така, в сега, кира сега! Айде! Thank you.
Елика, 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 Звучи от огня с басов. За всички каруцари, най-вече за яките колен. Замарай за хопата и за рамчо. Звучи специално от Васка. Поздравлявам с Васка, последен съпруг за Коцето. Най-вече за свекър си, за копето. Един много, много хубав човек специално. А парушкар. Паряни ти няги, няги. Свекър за хопето! И сега специално! Скъпански, бе, тото. На Оргяно Скъпански, върче. Айде, вълчета, продължаваме. От Васка, зеления съпруг.
Буй шукарки чеки, буй шукарки чеки. Али кемо, шукарки чеки, шукарки. Юрио Марко Ванци Кебърче 16 хиляди от Токме Олеши Хлинца. Айде, яше, яше! Специално от наврата тапка чората. Той поздравлява всички гърцари. За Рамадан, за Трамето и за Кало с най-хубавите коле. Един много, много уникален кючек, момчета. И за кол. Турбо! Ай! Ай, момчета! Ale to mam.
Цар Борис. Най-вече от тавката, забавте митето за най-стария жамбас. Коне, замате колко от тавката. И за мой брат Заранчо специално. Специално, след където ще си стегнем надолу да видим кой клан ще печалим. Ето е тране! Леле, леле! Рагу, рагу! Любва, брат, от копчето за всички карусани, левече! Съвеща си за копчето!
обратно внимание. Поздрав звучи специално от най-хуто ученце, от моето братче, от Моце. За всички жамбази специално. Най-вече поздравям с вас, скъпо ценен татко, за копето и за най-хубия кон специално. И за моята сестричка Зарадка. Понареждаме на всички, към сега най-вече от Бабрат от Ранчо, всички конякковичът да потегнат надолу към игрището. Всичките... Вие знаете къде, моя брат Ранчо ще ви ръководи. Бъдете се действи тук. Айде всички, всички да кажа, всички те! Да, бе, да, бе! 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 Да,
още минута и половина си. Ами ще бива нас, за ухава на половина си. Това ли ще е край, запечатка. Запечатка. Айде! Само ти! Една минута, чото! Една минута, чото! Да, се знае ка любов. Е, бати любовта. Ей, китали ме! Ей, китали ме!
kako je naš utovar, recimo pa hitro. A kako da se kad snimam? Kad ću malo da snimam, momčeku, da pravi da se ono je... Ja ću da pravi već... Da se ože me već ti da... A, kao tu moram da kad će bilo... Kako je da vrede sam da se ne... Sushi!
Hazını tutarım. Bravo. Ena minuta. Ena minuta. Ena minuta. Ena minuta. Со починото цело тогава вчера. Рамадан, че не скор минути от тогава. Да, като си ам готово. Как като си готово тогава му кафе. Жар, жар. Диксарска ума. Примерно аки една минута. Мяка, една като починота, че свирна почина. Макел ли минута, една минута? Една, две минути, три минути. Бабе. Кой има рот, перот и жален? Кой има рот, перот, че кой? Аркан, я сака пагава мути. Аркан, че ли? Аркан, я сака пагава мути. Паме, ти не ти бе тари, лента, е! Паме, ти не ти бе хари, ригате! Не хари, ти бе, папа, е! Готови ли си? За 20 секунди ти ринга сте. За 30 секунди ти ринга сте. Хайде те на финали! Мале, Рамадан! Соски! Я буду играть с тестом. Една минута! Минута и 30. Ти още една минута и половина си е след. Кажи
Dečko! Hajde, čovjek! Hajde, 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 hajde! A za me, ave, od nogu ću ti nisu nikeru. A mi kirika je viška, ave. Ne penali mi, kako ti se. Dve minuti! John Cena. Триста секунда, чон. Арка боду, ай! Чувара, чувара. 10 секунди! Как, ма, ма! Је ово време. Ай, не дай, не играй, сетри, балко! Oregu, soša, samo vodka! Na čin, na čin!
Yeah!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
беше от Огнян Спасов. Поздравлявам всички карусари и жамбази. Най-вече поздравлявам Бате Митко, борец със своя татко. Нека да е жив и здрав. Окрая си, А ке на дема, а ке го, и също, и също начало. Тегараме,
moj čurna. Eres paso. Ajmo, idemo da moj. Ili ga pozno zvuči specialno od Favrat, od najputovčence, od temo, така наречени Лудя Макс. Поздравляваме всички карусари, нека да са живи и здрави. С най-хубавите поле да са живи и здрави. Най-вече за Гошко, за първо место. И от Антка за Мате Хопа за най-красивия кон. И за Рама на първо место специално. И за Гошко първо место без 50 сантима. Айде, майсторе! We'll be right back.
И така поздрав звучи специално от тема Луѓа Макс. Ендар си дека сърчо, ендар! Поздравлен своя скъпоценен баженак за концерто! Най-вече поздравлен своя скъпоценен баща за хопето! Хопе, бърнете чакво! За най-красивия кон от тема Луѓа, за баща си хопето и за най-красивия кон специално. Добре, един пак кога я си чул на него. Специално поздравява своя жена Косето, най-вече за своя татко, за Косето и за най-красивия Кос специално. И за Гошко първо место. От него, Луѓа Макс специално за него има жена за Косето. Маро, руби, Най-вече за Гошко първо место. Най-вече за мъжанака си, за гости, за неговия татко, за хомето, за най-красивия гост специално. Отнемо! Къскири и черни кавори, днески ли бака си зборали? Скича юри камори, ески ли бака, аз си зборали. И я помоги, мазу те лажа, но жабо проси, ухвачу, без гротаци, парнавато. Най-вече за новия мъжанак за Косето специално. И така да продължаваме от Косето за новия мъжанак за Косето специално. Също така за всички карусари. Шукари и печая, баря регия. Едно без небо жени.
Şu karıyı peçeye ayar ya. Şedru mesle o gelin. Ya vallahi patu te başas. O çavurosi parma.
Слушайте ме сега. Може ли 500 тона специално само за двамата мъжараци? Ай, майстори, ама искам оригинално. От едно, от едно така наречения Луди Макс. И от после двамата мъжараци за всички колеги кърцари. Айде, Коце. На 20 марта ще му връзне жарни прегути и поли пачка. Айде, хали! Добре, мота! За предличаните от Мотран Тепо! Thank you.
За гостът на Захарната. Най-вече от тема Лудия Макс за Георги Спанаков. В скоби Макс, отдали си Макс. Докато се обратите малко. Може ли? Скъпи да отиваме.